Режисьори – Ерик Дърнел и Том Маград. Сценаристи – Итан Коен, Ерик Дърнел и Том Маград. Музика – Ханс Цимер и Уил Ай Ем. Преводач – Дина Колева. Ролите озвучиха артистите Даниела Йорданова, Мими Йорданова, Илиан Пенев, Тодор Георгиев, Росен Русев. Тон режисьор – Валентина Георгиева. Режисьор на дублажа – Таня Димитрова. Обработка – Доли Медия Студио.